Сашо, със сигурност един много драматичен двубой, много фърлити в него. След един много тежък матч, матч петък вечер, имаше кратка почивка. Въобще как ти видя нещата на пакета? Какво не ни достигна отново минимално? И много неща. Мисля, че имахме шанс да спечелим матча. Поведахме 17 точки. Леки грешки, малко така изморени. Накрая направихме и ние 2-3 грешки, които можехме да завършим матча. Оставихме ги там да си повярват. Но искам да благодаря на хората, които дойдоха, които напълниха залата. За първи път виждам, ако не е на матч на Балкан финален, така толкова много хора. Мисля, че това е най-големият успех на националния отбор. Да, всеки искаше да биеме над 11 точки. Имахме шанса, не успяхме. Така че трябва да продължаваме, трябва младите да продължават да тренират, да се развиват. Благодаря на Чавдар, който за още веднъж каза, че ще помогне с каквото може. И трябва да продължим. Има лято още едни квалификации, много тежки с отбори като Полша, като Дания, ако не се лъжа, като много силни отбори. Но най-важното е да напредваме. Днеска можеше да спечелиме, но за съжаление направихме това, което трябваше. Няма как да не те попитам, свикнали сме да си повече catch and shoot, играчи на пресечки, но днес имаше много добри стъгоби от дрибъл. Това ли е нов елемент, който искаш да вкараш все по-често в играта си? Не, просто аз го тренирам за всеки случай, да съм готов да мога да помогна на отбора. Просто имаше как да помогна още малко, но не успяхме. Това е самата истина. Да се събереме, всеки да по отборите си да се развива и да видим какво ще стане лято. Гледайки всички тези деца около теб, ти самия спомена, Арена Ботевград отдавна не е изглеждала по този начин. Как така е да се чувстваш за изминалия път през последните няколко години, защото бе едно дълго пътешествие? Ми чувствам се много добре. Ние целият отбор, но и аз затова играме да виждаме малки деца по залите, да им харесва баскетбола. Знаем, че не е най-популярният спорт. Нивото на първенството може би не е от най-високите, но те трябва да имат така примери и да ги виждаме все по-често в залата. Днес им благодаря на тях, на тяхните родители, на всички, които дойдоха тук. Не можахме да се зарадваме всички заедно, но трябва да продължим напред. И един страничен въпрос. Няма да те карам да говориш за темата NBA като договор или какво предстои, но Доманта Сабонис и Дарън Фокс бяха в мачът на звездите и се изказаха много ласкаво за твоето представяне в Евролигата. Имаш ли възможност да чуеш тези коментари? Не, аз се опитвам да не се афектирам. Казах го и снощи. Гледам седмица за седмица, мач за мач, да се наслаждавам на това, което правя. Не можахме днеска да се зарадваме, но от утре нов ден продължаваме и тази тема ще видим кога и дали ще я коментирам. Добре, Сашо, твърде много хората чатат за автографи, оставам те. Това да имаме на пресконференция. Благодаря ви, Алекс.